зона Струма 2, отборът на Беласица Петрич прие четвъртия в класирането Светкавица Митиново. Преди този двубой гостите от Митиново имаха актив от 37 точки, а Беласица 40. Домакините излязоха в състав: 24 Точев, 2 Стойчев, 3 Георгиев, 4 Гущеров, 17 Дереджиев, 8 Каракашев, 21 Дамянов, 10 Аспарухов, 15 Симонски, 11 Динков и с номер 7 Боби Яков. Светкавица започна със следните футболисти: 1 Ковачев, 3 Карпачев, 5 Циканделов, 7 Сотиров, 9 Мартин Топаров, 10 Карагеоргиев, 11 Марио Топаров, 13 Иван Цветков, 15 Станоев, 18 Ушев и с номер 19 Дилгеров. Двата отбора започнаха много предпазливо двубоя и внимаваха по-скоро да не допуснат гол. В първия половин час игра головите положения се брояха на пръсти, като преобладаваха единоборствата в средата на терена. Ще се запомните няколко добри центрирания за Беласица и един пряк свободен удар, изпълнен от Динков фаут. В 12-та минута Боби Яков вкара топката в мрежата, но съдията вече бе спрял играта. Гостите от Митиново също се опитаха да вкарат гол, но Стойчо Георгиев и Каракашев не им оставиха големи шансове. Те също пробваха да стигнат до Точев с центрирания, но без успех. Така се стигна до 30-та минута на двубоя, когато първо Динков върна много добре към Каракашев, който изстреля мощен удар, но Ковачев изби. Защитите на Светкавица обаче не успя да изчисти добре топката и тя попадна отново в Динков, който този път стреля технично и откри резултата. 1-0 за Беласица. В 35-та минута Георгиев от домакините извърши нарушение срещу Дилгеров. За топката застана Карагеоргиев и ударът му бе неточен. В следващата атака футболистите на Беласица спечелиха ъглов удар, изпълнен от Каракашев. Най-съобразителен в наказателното поле се оказа Стойчо Георгиев, но той стреля с глава в аут. До края на полувремето се откри възможност пред Дилгеров от Светкавица, но той също би неточно в аут. В 42-та минута Симонски направи хубав пробив, но без спрян с нарушение. За топката застана Марин Дамянов, но и той не успя да оцени рамките на вратата. В самия край вратарят Атанас Ковачев спаси удар на Боби Яков и така първото полувреме завърши при резултат 1-0 за Беласица. След почивката матчът предложи много емоционален заряд, но не толкова на терена, колкото по трибуните. В 46-та минута Иван Цветков падна в наказателното поле на Беласица. Главният съдия му показа втори жълт картон за симулация. Това изнерви до крайен предел привържениците на Светкавица. Оставяме сами да прецените ситуацията. Малко след това бе отсъден пряк свободен удар в близост до наказателното поле на гостите. При тази ситуация някои фенове от трибуните заплашиха, че матчът няма да се доиграе. И така съдията прекрати играта за 10 минути, докато не дойдат представители на полицията. След подновяване на играта, защитник от Митиново при опит да изчисти топката можеше да си вкара автогол, но Ковачев изби в корнер. При изпълнението на ъгловия удар се получи меле, при което най-добре се ориентира Стойчо Георгиев и той обви предмината на Беласица 2-0. В 72-та минута Костадин Карагеоргиев от Светкавица отбеляза рядко срещан гол по футболните терени. Той вкара топката директно от ъглов удар в далечния ъгъл на вратата. Може би и силният вятър попречи в тази ситуация на защитниците и вратари да се ориентират добре. Само 3 минути след гола след грешка в отбраната на Беласица, пред Дилгеров се откри най-честото положение в матча, но той се даде силен фаут.
Матосите се опитаха да стигнат до изравнителен гол, но или бияха неточно, или защитниците на Беласица се намесваха решаващо. В последните 3 минути от редовното време Карагеоргиев получи шанс на 2 пъти да бие пряк свободен удар, но не успя да оцели вратата. Даденото от съдята 10-минутно продължение, опитите на Беласица и Светкавица да променят резултати бяха неуспешни. С тази победа Беласица добави важни 3 точки в борбата за първото място. Ето и останалите резултати на 19-ти кръг. Три кръга преди края на първенството Беласица Петър се пази първото място в класирането. На теория шанс за златните медали имат все още 4 отбора – Беласица, Колаево, Старчево и Митино. В следващия кръг Беласица 19-23 гостува на Викър Кавракирово на 10 май от 17 часа.